Казвам се Тринидад Кучкова, на 32 години съм, живея в този блок. По професия съм жрица на любовта. Дарявам самотните мъже с любов. Не, не, не съм омъжена. Аз просто не съм жена за един мъж. Животът ми е прекрасен, обаче имам един проблем. Съседката, Холокоста Мишева. Ах, тая пявица не мога да я понасям. Непрекъснато ми тропа на вратата, за да ми иска пари. Пари, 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 пари. Откъде ти я пари, бе, жена? Аз пари нямам рокля да се купя. Ето, онзи ден се купих рокля. Погледнете, погледнете, вижте, беше малко дълга. Скъсих я с безопасна игла. Впрочем, аз си търся мъж с опасна игла, който да ми подгъне роклята. Следва нашето женско предаване. Момичета, готови? Камера, осветление, звук. 3, 2, 1, начало! А сред тези мъже, ние бихме могли да посочим немалко с подобни дела. При това, по-големи гладници от нас, по-големи крадци и смешници от нас, по-големи търговци на роби. Защо ли мъкне тоя плът? По-глуха от мен, едва ли съвсем добре сме се разбрали. Търпението ми преля! Да не направим беля и господарката ми в мрака плалка в плат да чака. Ужасно глуха е! Проклятие! Исусе, твоето разпятие играчка е пред моя зор. Вдигнете господарки взор и вижте тая повлекана. Кремен върти се като врана над мържа. Плаши ме саршина. Дали на халната гадина да ни изгоним? Сретници, стояга, скол или сплесници? Госпожо мила, дайте грех! Смете го догоре чак да го отмеря. Позволете! Какво ще правите, простите? Защо ми бърка под плата? Платът е хубав, но малко вата ще сложим вътре за да грее. Дори хранят сам ще успее да кажа, че не топли той. Тя глуха е. Но, Боже мой, защо проклетото говедо на место доктора доведе? Леко с задния ход, че тук с подобно елинистично вероисповедание не съм само аз. Да не се натъкнете на Путин? Ако аз ще следваш продължава, същия дух ще бъде принуден да докладвам на княгинята. Слушай, ребецо, аз не съм накарал и болник. Подайте ми една маслинка и да се помирим. Звънчето в оркестъра. Да, защо не ви разбирам? Моето звъни по-силно, защото е от чисто злато. Ако до вечера го чуете до вратата на спалнята си, ще вдигнете ли резето? Пак започвате, казах ви, че не си падам по мъже! Добре, тогава можем да бъдем трима. Ще взема под ръка едно от придворните дами и пасиансът ще излезе. Почвате от нея, а после... И дума да не става, дал съм обет на княгинята. Само не ви казвайте, че тя ви е дала обет. Надали има коня с когото тази Артемида да не е обрала шумата в гората. Ваше светлост, не желая да слушам повече и се оттегнем окончателно. Добре, тогава да бъдем четирима. Аз съм моят паш, когато ласкаво наричам Мон Паспарту. И който право да ви кажа вече ми е тръснал. И вие с придворната. Тук има много пряка реч и шрифт голям, то далеч не може да я четете. Така добре ли я простете? Ужас, нищо не чу. Платиха 7 су за нея, защото просто ми додея с книжаря да се пазаря. Опитах се да проверя на края на деня дали е склонен да понамали цената. И какво? Успях! Едно су върна ми от тях! Това е просто извращение. Прати ми, Господи, търпение! Да, права сте. Такава книга, която правдата постига, се заслужава. Нека стих ви прочета с глас най-тих и ще узнаете самата, защо такава е цената. Аз ви обичам. О, и аз. Гълчета, до вечера ще си им крестец за четиримата. Мопа спарту, банята е вече готова. Thank you.
Thank you.